И здравейте хора! Днес ще играем игра, която се нарича Матрешка РП. В това видео ще охраняваме склада, границите и може би ще помогнем на събеседвания няма да можем. И ще ви покажа кой ранг съм. Сега взимаме бронежилетка. После въоръжаваме се с пистолет. И отиваме, мисля, първо да охранявам границите. Така, това ще ми е отделно плейлист за матрешка, защото смятам доста да качвам за матрешка. Така, извинете, че дълго нямаше видео, просто бях заед и нямах толкова много време. И така, сега отиваме на границите да ги охраняваме. Така. Слизаме. Имам пистолет. Така, сега отивам. Насочвам. И като стане нещо интересно, ще се обадя. Ето хора, сега някой дойде там. Ще отида да го убия, защото той нарушава границите и нарушава правилата на ВЧ. Военска част. Така, той избяга. И сега ще чакаме още едно нещо. Ето така трябва да правим. Така, то остана ми много малко кръв. Остана ми само един куршум. Както виждате, имам 100 патрона, даже 101. Обаче аз това не го броя. Седиме и като стане още нещо, ще се обадя. Така, тук дойде някой полицай, със сигурно ще иска да му го отворим. Питаме Ники. Аз му... Ще му пиша причина. Ето. Добре. Сега ще му отворя. Отворих му. И сега той ще тръгне. Само трябва да не пускаме обикновени хора, не трябва да пускаме. Това е военна част и тук не трябва да пускаме обикновени хора или организация може, обаче безработни не. Опа. Опага. Айде, убихме го. Ето, и това е ОПГ. Той е от организация, обаче е от тофники. Това е ОПГ. ОПГ, който не знае, това е организирана престъпна група. А сега взимам пистолета и пак чакам. И когато стане още нещо, тогава ще ви кажа. Така, екстрено включване. Там има някакъв мотор. Трябва да слезна. Не, той изчезна. И чакаме още. Така, там са фурите. Опа, без исках стрелнах. Така, после, кое имаме? И стоим и чакаме. Опа. Това сигурно какво е? Това е наш. Ония мотор какъв? Ония мотор всякакъв ми е интересно. Трябва да излезна да видя. Чужди хора. Избягаха. Трябва да дойдат по-близко. Обаче аз ще отида надолу, за да видя какво искат. Стана, бъгнах се нещо. Така. Бързо навънка.
Така. Те са в момента в зелена зона, ние войните в момента нямаме право да ги вараме. Но ако дойдат тук, имаме право да ги освободим, а ако откажат, тогава вече, когато вече е такова, тогава вече имаме право да стреляме. Иначе там нямаме право. Така, това е наш военен. Сега трябва много внимателно да наблюдавам този мотор, защото той е много такъв съмнителен. И ако остане още тук, сигурно ще и да стрелям. Тъй като на границите нямаше нищо интересно след това, аз отивам или да охранявам склада, или ще видим какво. Също така искам да отбележа, че скоро, като стана 6 лева в армията, ще ви покажа как са такова. Даже ще ви покажа поредица, как мога да отида в друга в организация, например пожарна или още нещо. Също така ще се отворя, мисля, че е още един YouTube канал. Това не е сигурно, но много искам. Така, вземам нивата на организация. Сигурно сега ще има верба. Верба е в армията такова нещо, дето идват Гедабоб и взимат хора оттам в Гедабоба. Аз там бях на втори ранг, обаче му уволниха. Това е сигурно наш. Не, това не е наш. И що не го убиват тогава? Чакай. Това не е наш, бе, брат. Сега ще го убия. Не, бе, за какво не взех колата? Сега ще има да го гоня. Сега трябва да взема кола. Не, той отива точно в сградата. А и аз ще ида зад него. И там ще го убия. Така, той е чужд. Той не е военен. Затова го убивам. Също така сега ще ви покажа как да ставате левали. Така може чрез този начин, ако направите 1000 и изчакате кръгъл час, тогава вече ще можете, тогава вече ще сте в определен ранг, който сте. Аз, например, ще ставам трети, бях преди четвърти, даже по-нагоре. И тогава отидах в ФСБ и там ме уволних. Да. И също така може да си вдигате ранга на форум. Влизате на forum.rp. Влизате в... Аз ще ви покажа после.